Здравейте, казвам се Иван Димитров от Здравочник БГ, сайтът за лекарски профили и онлайн записвания на часове. Продължаваме с нашата рубрика за разяснение на работата на личните лекари и системата на общо практикуващите лекари. Днес ще си говорим за направленията и по-специално могат ли личните лекари да получават допълнителни направления, когато това е нужно. Краткият отговор е да, могат, но има много детайли. Днес ще ги разгледаме, ще разгледаме процедурата, ще дадем някои примери и ще обърнем внимание на спецификите, за да могат всички пациенти да разберат по-добре как се случват нещата и защо понякога личните лекари просто не могат да дават направления. И така, какво трябва да направи личният лекар, когато види, че направленията му свършват? Изпраща се обосновано искане към касата, в което личният лекар посочва колко направления са му нужни и защо не са му стигнали първоначалната бройка. Когато се съберат няколко такива обосновани искания, в касата се провежда заседание, където се разглеждат исканията на личните лекари и се преценява кой лекар до каква степен ще бъде удовлетворен в неговите искания. Понякога лекарите получават пълния обем на исканите направления, но много често това не е така. Случва се да получат 50%, а дори и 10% от исканите направления. Това означава, че ако вашият лекар е поискал 30 направления, е напълно възможно да получи 15 или дори само 3. Друг важен аспект е кога ще дойдат тези направления. На заседанието това се решава, но направленията идват една седмица по-късно. Важно е да уточним и кога се провеждат заседанията на здравната каса. Това е обикновено средата на тримесечието, втория месец, но често се случва това да е края на втория месец, а понякога дори и в началото на третия. Когато добавим едната седмица за изпълнение на решението, напълно възможно е вашият личен лекар да получи допълнителните направления в средата на третия месец. Тук е важно да уточним, че ако новите направления не бъдат изразходвани в пълния си обем, личният лекар ще трябва да обясни на касата защо ги е поискал и защо не е успял да ги раздаде. Така че, сега като познаваме ситуацията, е много важно да се отнасяме с търпение към общо практикуващите лекари, уважение към тяхната професия и разбиране на важността на работата им, защото те са балансиращия инструмент, който прави връзката между пациенти и държава на база на своя професионализъм и преценката в реалната обстановка. Така че трябва да се отнасяме с изключително уважение към тяхната работа, защото, както виждате, нещата са доста сложни и много относителни. Надявам се, че темата ви е интересна. Ще продължим с още такива въпроси. Много детайли ще разкрием. А ако вие имате свои въпроси, които ние не разглеждаме или искате разяснение по някои от темите, които сме засегнали, пишете ни, изпратете ни въпросите и ние ще направим видео и ще обясним всичко, което е необходимо. Желая ви всичко добро и бъдете здрави!